красивата шапка специално Яша Кравице. Yeah.
Яшата! Яша! Ето се читиле за шампиона за Трансо! Ето толкова бойно право, не се жерде, ага! Се жерде! За трико и него да се пругам,
задача да стане небо да съпруга това е бабата и тялото, нека се живи. Здрави, Пармени Ринде. Ебо, як е Пармени Ринде? Яша. Суди да му вам се сграва.
Richard, tu firma Zorali. E già mutresche e in cielo famiglia che da taro toce della decembra. E comincia a stai. Hai in cielo famiglia con coro, hai di famiglia. Pra de lona, não sou mais.
име за най-модерния дядо и за най-модерната баба, нека възрасти. И нещо къде борете за 2020-та, нека възрасти. Думате възда, Яша. За принцеса Буба специално.